Актальон – принцът, който стана Елен. Един от най-големите ловци на древна Гърция бил принц Актальон. Ловът бил неговата страст. Той ловувал непрекъснато през цялата година. Всяка седмица устройвал по няколко лова. Като нямал гости, ловувал сам. Той имал над 100 ловни кучета, всички добре дресирани. От тази глутница никакъв дивеч не можел да се спаси. Изтребял ли дивеча в една гора, Актальон отивал в следващата. Изтребял ли дивечът и там, отивал по-нататък. Богинята на лова, Артемида, никак не се радвала на успехите на този ловец. Ах, ако всички са като него, няма да остане дивеч. Тогава няма да има нужда от богиня на лова. Не разбра ли този принц, че има периоди, в които дивечът трябва да се пази? Не разбра ли, че не бива да се ловува безразборно? Било пролет. Време, когато животните раждат малките си, когато не бива да се ловува, когато на дивечът трябва да се даде почивка. Точно тогава един от слугите на принца пристигнал запъхтян. Ваше величество, в гората, недалече от двореца, до голямата пещера, видях един голям елен с 5 кошути и няколко сърнета. Не знам откъде са дошли, но ги видях преди малко. Еленът беше най-красивият елен, който въобще съм виждал. Принцът веднага грабнал лъка и стрелите си. Свирете за лов! Викнал той на слугите си. Пуснали кучешката глутница, яхнали конете, начело на ловците и викачите препускал принца. Скоро стигнали в гората до голямата пещера. Там пасели 5 кошути и по няколко сърнет, но посредата им имало един огромен елен. Такова красиво животно никой не бил виждал. Рогата му се извивали 2 метра над главата, но еленът ги носил с лекота. Вратът му пращял от мускули. Като усетил ловците, той останал няколко секунди като закован. После побягнал, последван от кошутите. Но кучетата вече го били подушили. Те се втурнали след тях. Този елен и тези кошути били по-бързи от всички други, които ловната дружина въобще била срещала. Затова преследването продължило дълги часове. Гората ставала все по-гъста. Най-после кучешката глутница заградила дивеча. Засвистели стрели. Кошутите една след друга били убити. Но еленът се спасил. С един огромен скок той изчезнал в кръсталаците. Натоварете кошутите на конете и ме настигнете, извикал принцът. Еленът няма да ни избяга, аз съм последите му. И пришпорил коня си. Скоро храстите станали така гъсти, че принцът трябвало да продължи преследването на елена пеша. Но и еленът се оплел в гъсталака. Няма да ми избяга, няма да ми избяга! В ловна треска си говорил принцът. Онова, което той не знаел, било това, че този елен стоял под закрилата на богинята на лова Артемида. При разходките си по горите тя често го яздела. Когато принцът опънал лъка и насочил стрелата си към него, животното ужасно замучало за помощ. В този миг до него се появила разгневена Артемида и отклонила стрелата. Принц Актальон, моето търпение се изчерпи. Аз съм богинята на лова, покровителка на ловците, но и на животните. Защо ловуваш в забранено време? Ловът е нещо хубаво, но с мярка.
Ти нямаш мярка. Сега ще изпиташ на собствения си гръб какво означава за едно животно да бъде преследвано. Бягай, принце! Спасявай се! Защото твоите кучета и ловци идват! Тя превърнала принца в елен, качила се на гърба на своя любим елен и изчезнала. Моля те, богиньо, превърни ме отново в човек! Опитал се да извика Акталион, но от устата му излязло само едно му. От гасталака изскочили кучетата и слугите му. Стрелите се забили в тялото му, кучетата захапали гърлото му. Аз съм вашия принц! Чакайте! Аз съм вашия принц! Опитал се да извика той, но от гърлото му излизали само му. Му. Това бил краят на най-големия ловец на древна Гърция, който не давал почивка на животните.